ни тероризира и ни малтретира. Защото, ако каже, погледни го, аз съм го правил и знам, че не го усещам по различен начин и го виждам колко е различно. Аз много път съм казал, че обичам Бог. Много път съм казал, че го обичам. Но когато си по такова състояние, в как го кажа, двоен стандарт, ти си корумпиран. Ти си двоен стандарт. Само казвам шизофрения. В един момент така, в един момент иначе, в един така. И в този същия момент ти спогледаш някакви неща, които са свързани с Бога и Бог те слуша. И ти си мислиш, че това е най-съкровеното нещо, което ти трябва да кажеш на Бога. Това е така. Но я си помисли, законът също казва обичай Бога и ближния, нали? Защо го казва законът? За да го скара на пука, че е невъзможно да го практикуваш. За да ти покаже, че си неспособен, а не да лицемерстваш. Разбирате ли разликата? Така е, абсолютно е така. Да, но сега, нека се звучи много трудно сега. Как? Аз не обичам Бога. Не, по-добре приеми, че не го обичаш, но приеми нови живот, за да живееш заради Бога, да дишаш заради Бога. И всичко това, което си ти като естество, като нов човек, като човек изпълнен с духа на Бога, живееш заради духа на Бога, заради Божията воля, това да е любовта ти към Бога. И това е твоето смирение, послушание, покорност към Бога. Ще ми кажете ли, но амин? Не е насилствено. Пък и дори да е насилствено, това е Святия Дух. Не може да избягате. Защото тия, които са плътски, нямат за плъткото. А тия, които са духовни, за духовното. Що за разлика? И кои са уния, кои са други? Представете си. В църква имаме много хора. Едните са плътски, едните са духовни. Пастор е един и същ, който не поиска пада. Усеща ли колко е манипулативен дявол? Усеща ли как той цели да вкарва разбори? Той цели да вкарва лъжа, която да манипулира и да контролира хората. Ние имаме благословение да не сме плътски хора. Ние имаме благодат да живеем като духовни хора. Проблема не е, че сме се събрали един и от другия, а просто защото не ползваме благодата на Бога. А защо не я ползваме? Защото само един е този, който е авторизиран, има авторитет и раздава благодата. Знаете кой е? Нали? Святия Дух. Той е този, който върши тези неща. И ги дава в реалност. Понеже копнежа на плътта значи смърт, а копнежа на духа значи живот и мир. Защото копнежа на плътта е враждебен на Бога. Понеже не се покорява на Божия закон. Нито пък може. И тия, които са плътски, не могат да угодят на Бога. Не искате ли да бъде буквално анулирано това естество, което не е угажда на Бога? Нали? Нека да позволим на Святия Дух. Не ти. Не разчита на твоите разбиране за плътски човек. Ти нямаш разбиране за плътски човек. Ти усещаш само действието му. Но ти нямаш разбиране на самото естество, защото това е нещо, което е положено от Сатана. Това е нещо, което държи авторитет Сатана. И само Бог може да го удари това нещо. Само Бог може да удари този корен на това дърво, което е изядено де-факто от плода. Само Той може да го анулира и да го сече. Само Той, не ти. Когато го правиш ти, това значи, че ти вършиш религия някаква. Ти вършиш неща, които мислиш, че можеш да ги направиш. Но по-добре се откажи. Така. А тия, които са плътски, не могат да угодят на Бога. Вие, чуйте се хора, обаче не сте плътски, а духовни. Ако живее във вас Божия дух. И това тук вече сега тотално срива скрития човек. Сега всичко, което не е изкарано в показ, по всяк момент излиза на показ. Защото ти, колкото и да искаш да лицемерстваш, колкото и да кажеш на Бога, нали аз посещавам църква, аз, нали, той ще каже момент сега. Тук не се касае до твоето посещение, защото ти си вече си изтръпнал, ти си спасен. Айде, приеми го, така ти си спасен. Сега, още ли ще живееш заради това спасение? Нека да вършим Божията воля. Нека позволи на Бог, нека Той да оживотвори, да направи, да възрасти, така да се каже, в духовния ти живот. Нека да започне духовният ти живот сега. Вие обаче не сте плътския духовни, ако живее във вас Божия дух. Чуйте сега от другата страна. Но, ако някой няма Христовия дух, той не е негов. Има ли такава вероятност? Има ли вероятност ти да си в църква
Има ли вероятност ти да изповядаш Христос, да говориш всичките неща, които са свързани с терминологията и дефинициите на това, което вече знаеш, нали, по това, защото си дълбоко информиран, толкова информация имаш от сцената вече, че просто ти преляваш. И в един момент Бог поставя условие. Ако духа на Бога не е в тебе, ти не си Негов, все още. Замисляли ли се? Как ще се замисля? Това ще е много страшно. Аз не искам да се замисля върху тези неща, защото ще се окаже, че нещо ми липсва и трябва да се върна пак в начална позиция. Да, по-добре върни се. Духът на покаяние ще дойде върху тебе. Ще разбере, че Бог наистина те обръща към себе си не заради тебе, заради волята си. И тук нещата вече са по-превъзходните. Казвам, аз заплаках пред Бога, аз показах на Бог колко съм нищожен без Него. Да. Много е важно за Бог това. Но по-важно е за Бог да инвестира, да положи всичко това, което Бог е положил в Христос. Не мислиш ли? И така. И обаче не сте плътски духовни, ако живее във вас Божия дух. Но ако някой няма Христовия дух, той не е Негов. Обаче ако Христос е във вас, то при все, че тялото е мъртво поради греха, духът е жив поради правдата. Реалността на Христос в нас. Тайната на Христос в нас. Още ли ще се придържаме към теорията на това нещо? Към символиката на това нещо? Знаете ли, че ако Бог живее в нас в реално време, това значи, че буквално отпада всяко нещо му вид на тежест, опресия, депресия, манипулация от тъмнината, всяка твоя страна. И тук говорителите няма да говорят неща, които са свързани с вид на литературни издания. Но ще говорят за Божията воля и с дирекцията на духа на Бога се върши Божията воля. И по никакъв начин царството на дявола няма да успява. Ще бъде сразено във всяко едно измерение. Амин. Да, но нещата не стоят така, братко. Ние просто не свигнем толкова години. Да, добре свигнал, но толкова години преди тебе Бог съществува. Затова той ще анулира това падане система. Той ще го анулира, защото ти го държиш и го храниш със собственото си его, собствената си любов към него. Любовта към падналото естество. Защото си ти самия. Защото той дявол да излиза и направя естество едно подобно на тебе, което те храни. Ти се покладаш сам на себе си. Ти си мислиш, да, ще стане неслужително, но пак целта ще бъде моето се издигане. Да, ще прави неща за хората, но нека да видят, че аз ги правя. Все пак да знаят. В един ден да дойдат при мен и да нали, папа. Няма позволение на дявола в името на Отец и на Святия. Дяволе, ти нямаш по никакъв начин достъп до съдовете на Бога. Защото това са призваните хора, това са избраните хора, извикани от Божията воля, чрез авторитета на духа на Бога. Това са хора родени от духа на Бога за храм на Бога. Да живеят и изпълняват Божията воля. И ако живее вас духа на този, който е възкресил от Исус от мъртвите, то същия, който възкреси Христа от мъртвите, ще се живи вашите смъртни тела чрез духа си, който обитава във вас. Ще се живи вашите смъртни тела. Вижте колко естествено казва новото създание. Ще се живи вашите смъртни тела, чрез който ти ставаш нов човек. Да, ама, ти знаеш много добре, преживява се смъртта. Не може човек, който не е премина смъртта, да живее в възкресение. Съгласен ли си? Сега да отидеш при Лазар и да му кажеш, добре, дай някой ключ, как си преминал през 3 години в гроба? Може да звучи малко хидно. Да направиш от това философия, да направиш това идеология, да не може да е много страшно. И това дявол точно това иска да направи. Дявол иска точно да не преживееш това, което наистина Бог е приготвил за нас в благословение. Защото и те, братя, ние имаме длъжност, обаче не като върхът да живеем плътски, защото, значи нямаме длъжност като те. Защото ако живеем плътски, ще умрете, но ако чрез духа умъртвявате телесните действия, ще живеете. И аз тук казвам, понеже, които се управляват от Божия дух, те са Божи синове. Това е най-често, много често спира се. Понеже тези, които се управляват от Божия дух, те са Божи синове. Вау! Божи синове. Плътски човек управлява от духа на Бога. Не съм истина. Да, има някаква манипулация. Има нещо, което не е. Ама аз съм чул от Бога, брат, за това правя тези неща. Момент. Не говорим за това, какво трябва да правим. Говорим за
Той какво го прави? Говорим с какво преклонение го прави, с какво смирение послушание. С какво си пълен. В името на какво го правиш? Водени си от абсолютната суверенна воля на Бога. Върши и това, което е свързано с Христос. Не, че Той го върши, просто активирано на духа на Бога това нещо, което става. Защото самия Святи Дух го върши това. Не ти. Като го казвам, това е самата реалност. Духовният човек е празен. Духовният човек е абсолютно празен. Той не живее заради себе си. Той е изпълнен с духа на Бога. Духа на Бога върши всичко. Само Павел го казва. Не че аз, но силата, която ви от благодата. Да, но това служи за проповеди само. Да, нека си проповядвай, но ти го живей. Нека тия, които си говорят, да си го говорят. Но ти го живей. Но ти го има и това в реалност.